Tevi sambači. Dvi. Ja poginjam dobro samo, kad di snima. Čekaj, mrdimo. A tka? В принципа, центрово само. Ва, е, сега снимаш вода централно. Чело. Челно. Където гледаш там снима, а? Само с бензина и не знам до къде ще... Е, не ли ми, а? Отпълни ми се да им пълни. Добре, ако свърши бензин ли, какво? На мен ли? Свърши бензин ли, какво? Няма, аз не имам. За какво? За кой? Какво ти там, ба? Далече ли е, какво? Да? Далече? Колко далече? То към Бейбонар ли е това? Но на тат... Но на по-лаво отиваме, дето бехме, на пустак. Ага, ага. Там. Thank you.
Браво, Азаре! Ти си... правиш па страна! Оли, кой ти каза? Може ли да ти е мазло? Да, че не му давам газ! Хали е! Добре, нали? Нали не сте пили тебе? Ако искаш причочи набързо по инок, пей да дърпаме. Десет минути. А? Ай. Имам го. Оп. Да. Ай, при... чакай. Абе, виж ме. При Чочо викам по едно кафе, дежи почиваме тук. Нали не си пил и ти? Трябваше да го снимах. Видя го, ама ни го снимах. Видя го, ама ни го снимах. Да. Това трябваше да се запиши. Ми и аз там де се върнах, паднах. Аудио ли е? Аудио всичко е. А, как ще джей прикажеш порти? Thank you.